Здравейте отново, скъпи приятели, в този епизод пак се връщаме към темата Нико Росберг, Льюис Хамилтън. Димитър Танков е изпратил въпрос, който звучи последният начин. Това ли е годината на Нико Росберг, разклада, нали, психиката на Хамилтън, пречи ли начина му на живот на представянето на пистата. Не знам, може би темата е продиктувана от събитията в Баку. Мисля, че е много рано да отговорим на който иде от тези подвъпроси към голямата тема. Дали това ще бъде годината на Нико Росберг? Смятам, че предстои да видим в следващите месеци. Мисля, че Росберг е по-силен от когато и да било. А що се отнася до начина на живот на Хамилтън и дали той оказва някакво въздействие върху представянето му. Хамилтън е такъв характер и такъв човек, че може би той е един от пилотите в света, върху които най-малко начина на живот оказва влияние върху представянето на пистата. Но оказва влияние. Няма начин, при който човек да бъде абсолютно изолиран от средата, от живота, който води в своята работа, дейност и каквото и да било друго. Значи, ако се върнем назад, и Хамилтън е далеч по-добър пилот от този, който беше преди години, но ако се върнем към проблемите, които той имаше в личния си живот и как те се отразяваха на пистата преди няколко години, там връзката беше много пряка. Сега начинът му на живот и всичко това, което се случва с него напоследък, е съвсем различно. Има много по-позитивно въздействие, ако щете, върху него самия, от негативизма, който тогава владееше живота му, но в някаква степен всичко има своето значение. Значи, сега като се връщам към, примерно, един изключително интересен разказ на Мартин Уитмар за Кими Райконен. Кими Райконен би трябвало да е пилота, който най-малко се влияе от промените, ако щете, дори в неговия собствен живот, в представянето си на пистата. Но и Кими Райконен в годината, в която се бореше с Фернандо Алонсо, Мартин Уитмар разказа за така една много интересна история от онези дни, която е показателна, която според Мартин Уитмарш в огромна степен демонстрира именно това, че колкото и да е пилот да бъде изключително психически стабилен, колкото и да е силен, все пак начинът на подготвяне на всяко едно състезание има значение за крайния резултат. Историята е от Гран-при на Канада и на Щатите. Тогава състезанията бяха едно след друго и касае един разговор между Кими и Мартин Уитмарш, защото след надпреварата в Канада Кими казва на Мартин, че заминава за Лас Вегас, където една група приятели го чакат и просто тя да отпусне за няколко дни. Уитмарш му казва: помисли добре, ти се бориш за световната титла, тя да направи всичко, за да си максимално концентриран, на което Кими отговаря: това е начинът да се освободя от напрежението в момента и ще видиш, че в Щатите ще са много по-силен. Историята свидетелства, че след всичко, което се случва в Лас Вегас, Кими пристига в Щатите, в Индианаполис тогава, в неоптимална форма на духа и тялото, съответно не печели нужните точки. Според Уитмарш, точно подобен тип събития, които стават тогава абсолютно скрити от публиката, никой не знае за тази история. Уитмарш самия разказа много години по-късно. Има значение. Така че никога не бива да изолираме живота от онова, което става на пистата, но пак връщайки се на настоящите събития и онова, което се случва между Росберг и Хамилтън в момента, си мисля, че ще видим как в следващите месеци, според мен, до някъде ще има известна промяна в подхода на Льюис към състезанията. Просто съм любопитен да наблюдавам как точно ще подходи той към надпреварите, които предстоят. Нека да видим как точно ще се случи всичко. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно с други теми, които сте изпратили на електронната ни поща.